Здравейте, казвам се Венцислав Бравов, на 37 години съм от град Пловдив. От 3 години съм отново тук в България, в Пловдив, след 12 години в чужбина, по-конкретно в Англия. Дойде време да се върнем, идеята беше първо да инвестираме, запознахме се с Влади, запознахме се с Макстрой, идеята беше инвестиция, но топлото посрещане и отношение на хората от екипа ни накараха да се замислим дали не е по-добре да се върнем обратно тук и да пробваме от начало. И да, струва си. Най-трудната част в процеса по закупуване на жилище беше намиране на качествен изпълнител и коректен изпълнител. Повярвайте ми, мисията е много трудна и сложна. Ако и не предлагат едно, дават друго, ако други представят едно, случва се обратното. Много е трудно да намерите точните хора, които предлагат точно това, за което говорят. Най-сладкото е, когато видиш 3D проекта и ти кажат да, ще изглежда по този начин, и след няколко месеца видиш 3D проекта на живо. По време на строителството ние не бяхме тук, бяхме в чужбина, всички комши имаха възможността да коригират, да променят и така нататък в хода на строителството и строително-ремонтните дейности, докато ние трябваше да се съгласиме при свършен факт едва ли не. Най-интересното беше, че когато се появихме, ние нямаше какво да коригираме, всичко беше както трябва. Просто там насетне са лични желания, намерения, мечти и така нататък. На днешно време се вихря една дискусия, една дилема, която за мен не трябва да съществува. Тя е наем или заем. Като човек, който е живял 12 години в Англия, 12 години по 12 месеца, мисля, че правят 144 месеца, грубо казано. По средно 1200 паунда на месец. Аз за 12 години съм платил 172 800 паунда, или по-точно на някой половината жилище. Като баща на 2 деца, аз разсъждавам по този начин, защото един ден тези деца по български менталитет трябва да получат нещо от мен. Мисля, че това е най-добрата инвестиция в бъдещето на моите деца. Глупави са притесненията от сорта на ако ми се вдигне лихвата, ако стане това, ако дойде рецесия и така нататък. Никоя рецесия не е толкова страшна, когато ние не сме мързеливи и работим. Няма такава инфлация, която да вземе вашето жилище. С покачването на стандарта, съответно жилището придобива друга стойност. Но заема остава същия. Колкото и да се промени лихвата по вашата ипотека или заем, каквото и да е то, никога не може лихвата да изпревари растежа на икономиката. За всеки, който е на път или е вече в ситуацията, в която трябва да направи големия избор, моя съвет е: бъдете умни, смятайте правилно, за да не правите грешки, които в бъдеще ще бъдат болезнени. Слушайте какво ви обяснява екипа на Макстрой в случая, защото може да получите безценни съвети, където другаде няма да чуете, няма да прочетете. Персоналът е много добре обучен и хората с много широки сърца. Аз съм благодарен за това, че никой от Макстрой, дори от разстояние, не ме остави за секунда да се съмнявам в каквото и да е и да се притеснявам за каквото и да е. Просто всичко, за което съм имал въпроси, съм намерил правилните отговори, дори в 10:30 вечерта. Винаги се отзовават, винаги са насреща, винаги са позитивни. И в момент на колебание винаги идва точния съвет, който е те изстреля отново на върха.
Какво бих казал? Действайте смело, действайте с агенция мечта, за да осъществите всяка своя такава. Хората са позитивни, хората са си на мястото, хората са сърцати, хората са разбрани. Това е една сбъдната мечта. Давайте напред!